70 деца са част от заниманията на скаутите. Вече повече от 10 години младежите се събират, за да споделят живот сред природата и кодекса на коректно поведение. Учим се да палим огън, да връзваме възли, скоро имаше обучение по алпинизъм и най-забавното е, че сме всички заедно и си помагаме и се забавляваме. От 2 години обаче общинско финансиране към клуба няма. Причината – неясноти в отчетите и процедурни пропуски. Скаутският клуб в момента наистина се намира в едно много тежко финансово състояние, предвид това, че той винаги от самото му създаване, той винаги е бил подкрепен от общината. В момента клуба се издържа единствено от минималният членски внос, който заплащат родителите, но те покриват много малка част от самите разходи, които са необходими. Да направим всичко възможно, да вземем телефоните от ръцете на децата. Това е начинът да ги изправим сред природата, да отидат на походи, на лагери и така. Залог в цялата работа са децата. Това са над 100 деца от различни възрастови групи. Сигурно може би има неясноти или пък непълноти в отчетите, но с така добро взаимно желание биха могли да стигнат до някакво решение. Спорът за финансирането минава през областният управител и накрая стига до съда. Там кметството обжалва решението на местния парламент да осигури 30 000 лева за скаутите. Това не е решение, което е част от бюджета на общината. Всички разходи, които прави общината, могат да бъдат единствено и само част от общинския бюджет. Това решение не е част от бюджета. Ако общинските съветници бяха решили да направят такъв разход, то по съответната процедура, която е за приемане на общинските бюджети, е следвало да вкарат този бюджет по съответния ред там. Административният съд трябва да излезе с решение дали ще бъде финансирана скаутската организация в Шумен.